не виждате ли? Това е ясно. Какъв е проблем? Имаше една жена. Много да видях. Медицинска. Каквото ми сълзи. Постоянно, вече от няколко години, постоянно ми сълзи. Добре. Трябва да посвети лекар, сега ще е страшно. Лекар? Не е страшно, лекар. Не е страшно. Сега ще ти към сестра, не бъде ли? Ти ли си ревно? Ревно да, аз. Айде. Това, че имам проблем с очите, не ме прави ревно и ме прави слабо сърце. Трябва да те прегледам, трябва да дойде с мен. Айде, ревно, сядай. Сядай долу. Трябва да ти почистя окото. Махай очилата. После докторката трябва да го погледне. Докторката? Докторката. Не, аз съм старшата сестра. Добре, да, какво ме викаш? Какво ме викат, извинявам се. Сега ми следите пръста. Надясно. Добре, тук всичко е наред. Сега ще извикам доктор Илчева да ви погледне и ще прецени какво ще прави с вас. Тя кога ще бъде? След малко. Здравейте! Какъв е проблема днес? Здравейте, окото ми постоянно сълзи и той от няколко години вече и просто... Добре. Нека да се изправите и да седнете там на това столче. Така, от колко време ви е този проблем? Както се раздели с бившата ми, от тогава не съм успял да рева, мисля, че двете неща до някъде се пресичат. Тъй, че не съм много сигурен. Надали се едни и същи неща. Сега ще ви направя един тест, само моля да съм много добър дете, че ще развалите всичко. Добре. Отвратително. Има някаква мукопроментна секреция. Да ви кажа май сега... Гной. Гной. Толкова. Като пъпка? Да беше пъпка. Диагнозата ви е очевидна, да ви кажа. Хроничен криоцистит. Хроничен детективит? Да, криоцистит. Добре, напишете ми го там, да ми сега ще се проверя в глава. Ако може да Ти ли си ли? Аз ще направите ли? Ще правите? Ще правите? Да, където се струва, дори не се знае. Това е безопасно ли? Естествено, че е безопасно. Малко добре за пърта. Няма значение си само. Пуста на герой. Аз като измухия жълтка, се седят. Няма някъде да се тълпа. Дали се оправил вече? Да, бе. Я отворил код. О, че си бомба, бе. Ало. Липсват. Мислиш, че е вече малко късно ми това. Какво ще кажеш? Да, винаги си мисля за мен и искаш това да се събере. Виж какво ще ти кажа, как нямам причинати да се събере с която ме желая.